А ти вярваш ли, че трябва да страдаш, за да получиш нещо? Ако вярваш, че трябва да минеш през болка, за да получиш щастие, Вселената ще те подкрепи безусловно и ще ти даде още болка, за да потвърди твоята вяра. Не защото те наказва, а защото те подкрепя дори в най-странните ти убеждения. Но ако избереш да вярваш, че не е нужно да страдаш, за да получиш радост, щастие, успех, Вселената отново ще те подкрепи и ще ти даде още от това. Вселената не взима страна, тя просто отговаря на вибрацията ти, на това, което избираш да вярваш и на това, което излъчваш. Ти винаги си подкрепен, дори когато си убеден, че не си. Толкова си подкрепен, че Вселената дори уважава правото ти да не вярваш в себе си. Но в един безкрайен свят всичко е позволено. Имаш пълната свобода да избереш. Липса или изобилие, страдание или радост, съмнение или доверие. А Вселената ще следва твоя избор. Винаги. И без пауза, и без ама ако. Винаги. Когато започнеш да се подкрепяш сам, ще видиш и подкрепата навън. А ти коя вяра избираш да ти води живота? Трябва да страдам, за да получа, или избирам да получавам с лекота? Сподели ми долу в коментарите и ми последвай, ако искаш да направя втора част по темата.